Има ли мода при татуировките? Какви рискове крие една рисунка по тялото? И вярно ли е, че след първата винаги следва втора? Доста хора в момента така се водят от звездите, така наречени, или от филмите. Самите татуировки са начин на живот и всяка една татуировка изразява дадена личност. Напоследък от няколко години има тенденция повече надписи се правят като имена или дадена фаза или нещо такова. Трябва да внимаваме обаче, защото модата се мени. Но все пак има начин да поправим всяка грешка. Има два начина, или лазерна терапия, където ти пърлят кожата, или пак идва при нас, или при мен, или при даден колега и се прави нова върху старата, но пак според зависи от старата татуировка. А какви са рисковете? Първият риск, който съществува при татуиране, е риска от заразяване. Заразяване може да стане от хепатит, от спин, сифилис, туберкулоза, малария и ред други инфекции. Освен това може да имаме и кожна бактериална инфекция, т.е. локализирана реакция на кожата, която е бактериална поради вкарването на бактерии в кожата. Друго, което може да се случи след татуиране, това е алергичната реакция. Като алергени могат да действат всъщност всички бои, които се използват. Още повече, че понякога младите хора на съзнанието на човека, който извършва манипулацията. И въпреки, че татуирането е изкуство, не бива да прекаляваме. И за да не ходим с дълги ръкави през лятото, трябва да внимаваме с избора на татуировка, защото той не винаги се оказва сполучлив.